Добър вечер, уважаеми зрители. И така, на 29-ти се проведе Националната мюсюлманска редовна конференция на мюсюлманското изповедание в Република България. Тихо, помпозно, красиво. Между другото, един от любимите ми цветове беше сложен за фон на тази конференция. Не знам каква е тази алюзия. Но все пак, какво се случи на тази конференция и след това ще направим един кратък, 9-минутен, разпокъсан, между другото, репортаж от самата конференция, протекла в 6 часа. Но накратко, какво се случи? Конференция за избор без избори. Старите муцуни ще правят нова политика. 18 от 25 човека в Висшия мюсюлмански съвет принадлежат на Ведат Ахмед. Трима души плюс него са заклети гюленисти. Така. Листите на самия Висш мюсюлмански съвет са редени директно от Карадая и заместникът на посланничката на Република Турция у нас. Промените в устава са за радикално управление на вакъфите, за тотално дистанциране на джамийските настоятелства от този процес, изцяло наръчно управление на районните мюфтийства, назначаеми районни мюфтии, Висшия мюсюлмански духовен съвет без районни мюфтии, а всеки устав до сега на мюсюлманското изповедание, те заемаха тази длъжност по право. Районните мюфтийства с явната заявка, че ще има чистка, но по каква линия ще видим. И нещото, което е много важно, районните мюфтийства ще бъдат преименувани с османските имена на градовете, такива каквито са били в Османската империя. Да видим това как ще мине през Софийски градски съд. И така, можем да започнем с откриването и ще проследим целия процес на взимане на решения, как се взимат решения, защо минава всичко гладко. И така, уважаеми зрители, вие виждате българския главен мюфтия, до него турската посланничка, до нея нейния заместник, до него главния секретар на главното мюфтийство Джевал Фаик. Конференцията пишна, красива, слава Богу, съставляваща от други конференции, бяха изтипосвали и турските знамена. Ето, нека да чуем как се формира конференцията. Мюсюлмански настоятелства, с изключение на няколко населени места, които са почти обезлюдени, са проведени общи събрания. Броят на делегатите, които днес имат право да участват, е 1305. От тях 1216 са делегати, са излъчени на общи събрания, а 89 са делегати по право, определени в устава. По предварителни данни, днес присъстват 1031 делегати. Saygıdeğer Bulgaristan Müslümanları baş müftümüz çok değerli. Кратката заставка с турско говорящия е поздравлението на родния език на българското мюсюлманство, разбира се, защото нямаше нито превод, нито субтитри, нито абсолютно нищо. Използвах тези 30 секунди, за да покажа това, че се случва. Цялото поздравителна реч от името на Ердоган, изнесена от представител на посолството, разбира се, се провежда на турски език. Залата, естествено, одобрява това и разбира
разбира се. Други години имаше и турските знамена в конференцията. Сега сме спазили протокола. Имаше, както видяхте, химна естествено българския, и това е уважително, след това химна на Европейския съюз, което също е добро. Но там нататък паралелите, символите и значението на овладяването на главното мюфтийство от проосманските амбиции на Ердоган проличава в тенденциите. Ние ще видим крайната форма на устава, който между другото претърпя много трансформации. Но нека сега да видим как бяха парирани всякакви опити на така мюфтиите и хората от делегатите от Родопите и тези, които все пак им опонираха, част от ръководството. И накрая ще видим Горския, в ролята на Горския, кой врезе и раздаде правосъдие. Та нека да започнем с споровете. Току-що видяхме отчета на Ведат Ахмед и Мустафа Хаджи. Аллах да е доволен от двамата. Обаче на база на какво са тези отчети, има ли други кандидати за главен мюфтия? И другия ми въпрос е следното, че в началото, когато избирахме членовете на разните органи в главното мюфтийство, само се изброяха имена. Нямахме варианти и просто гласувахме дали да бъдат те или не. Може би много от нас не са запознати кои са тези хора, и въпросът ми е следния, ако може и те да се представят, да знаем на кого сме гласували, за какво сме гласували. Благодаря. Аз мисля, че ако се подложи на гласуване, хората веднага ще се кажат мнението. Преди да предложите алинея 5, прочетете алинея 4. Решението за свикване, датата, часът и дневния ред се оповестяват два национални ежедневника най-малко 30 дни преди провеждането. Не 10, 30 дни сме ви дали, а те са повече от 30 дни, както... Да, но няма там конкретно смисъл, това, което аз казах. Конкретно няма заглавен мюфтия, дневния ред го имаше, да, заглавен мюфтия, членове на ВМС и конкретни поправки. Аз мисля, че ако се гласува, хората ще се кажат мнението. Сега, ако влезем в махленски диалог, който ще продължи до утре вечерта, няма смисъл да правим такива предложения. Щом имате такова предложение, писменно може да го направите, и това, което казвате, по принцип не може да се гласува. Ако всеки тръгне сега да прави предложение, няма да стигнем до никъде. Добре. И нека да не сваляме нивото на мюсюлманите. Нека да бъдем образовани, да сме запознати с законите, да сме запознати с правилата на конференцията и да се съобразяваме с мнението на мнозинството. Благодаря ви. Разбира се, те имат право в момента да гласуват. Думата, само да отговоря, да благодаря се представи. Ви и приключваме. Всеки има правото в момента да гласува, и затова е дошъл. И освен това, нали, се попита няколко пъти има ли предложения. Ако сега се пита има ли предложение, кога да ги дадем, освен не сега. Тоест, ние сега трябва да ги дадем тези предложения. Конференцията си има правила да ни превръщаме в махленска конференция. Тогава да не се пита. Асан Ристемов, делегат село Ваклиново. Преди малко в словесния дебат между делегата, който се изказа от Сърница по предложение, направено по отношение на устава, се появи следната дискусия, че едва ли не само Висшият мюсюлмански съвет има право да предлага на Националната мюсюлманска конференция промени на устава, което към момента не е разпоредено в действащия устав. Така че ви, водейки от тази презумпция, към която вие се придържате, с цялото си уважение към вашата юридическа правоспособност, това не е право, така че от ваша компетентност и задължение е всяко едно предложение, направено от делегат, да бъде подложено на гласуване, а самите делегати, които представляват Националната мюсюлманска конференция, те вземат решение дали даденото предложение да се приеме или отхвърли. И в тази насока ние, делегатите с подписка и с конкретни писмени предложения, сме представили конкретни предложения за промени към устава, и така че ние настояваме тези наши предложения, които са направени и са предадени чрез квесторите на председателя на конференция, да бъдат подложени по точка изрично, да бъдат продиктувани и подложени за гласуване. Благодаря ви.
Демократичният избор да се предлага и да се гласува за някой от делегатите е махленска история. Естествено, това, което каза този делегат, последния говорища, разбира се, така разбира демокрацията и правилно я разбира. Не само Висшия мисиомански съвет има право да прави промени в устава, такива, каквито са му удобни. Затова е конференция, затова се свиква, но оказва се, че всичко е абсолютна формалност. Формалност е, защото де-факто можеше и 3000 души да има, това щеше да бъде все тая. Не видяхме как се гласува тези 1031 човека, как гласуват въобще. Накрая обаче ще видим как се гласува, защото цялото гласуване минава под този формален признак. След това за, против, кой как преброява и така нататък, също го нямаше на тази конференция. Тоест, големия отсъстващ бяха мисиоманската общност. Мисиоманската общност, която е излъчила делегати, и тази общност, която по един или по друг начин трябваше да даде мандат на своите ръководители, освен да им даде мандат да ги управляват, трябваше и да се чуят мненията, както видяхте, хората и в писмен вид са си вложили своите предложения, но в един прекрасен момент, както го наричам аз, по една стара българска песен, влезе Горския и, колеги, моля, нека да видим това видео с Горския или в ролята на Горския, кой се вживява, кой даде тон на конференцията за нейната демократичност. Джалял Фаик, главният секретар. Имам процедурно предложение. Най-напред да гласуваме предложенията за промени в устава на Висшия мисиомански съвет, след което да се обърнем внимание и на исканията на делегатите, да се уважи и техните искания, които са постъпили писменно в комисията. След това вече ще се изразят всички неща и няма да има според мен проблеми. Това е най-логичното решение според мен за изход от тази ситуация. Постъпило е първо предложение от Висшия мисиомански съвет, правя процедурно предложение, което е по реда на постъпването на промените по устава да се гласува първо по реда. Правя предложение. Моля да го подложите на гласуване. Абе, има, няма Висшия мисиомански съвет, каквото е казал, това се гласува, пък другото ще го вземем за сведение. Е, така каза Горския. Нали знаете, от предишния репортаж, между другото, цялата конференция доста се е веселила с ориенталските умения на този човек и може би те му дадоха голям шанс да влезе в новия Висш мисиомански съвет. Тъй, че национална телевизия СКАТ и предаването Разбулване дадоха тласък, нов тласък в кариерата на Джевал Фаик. И той като радетел на ориенталските танци, заедно с Ведат Ахмета, заеха достойните позиции. Единия на председател на съвета, пък другия на член. Ето, виждаме как двамата така кръшно се впускат в ориенталистиката на танца. И може би е имало и подобна такава вечеринка след успешната конференция, защото в действителност по-тиха, по-кротка, по-манипулативна, по-безобидна, как да кажа, по-анархистично настроена, защото дълбоките промени, уважаеми зрители, те ще изкокнат на повърхността именно след конференцията. Именно при нейната регистрация, промените в устава, които ние ще разгледаме и аз ще представя на вашето внимание, ще дадат дълбоката нишка на това, което успяхме да доловим на повърхността. Не случайно във втората част на предаването ще говоря за неоосманските тенденции на част от българските мисиомани, които се родеят с Ердоган и възстановяването на османските традиции в мисленето на тези хора. Като какви точно ще се възпроизведат и кой точно ще ги ръководи от тук насетне? Ами виждаме кой ще ги ръководи. Ето този елит ще ги ръководи. Този елит, който хората казват, ами прочетоха ни някакви имена, ама ние не знаем кои са.
Ето това е важното. Хората не знаят кой ги управлява. Те няма да разберат и докато свърши 5-годишния мандат, кой точно ги управлява. Но все пак, те са му дали легитимността именно с това незнание. Именно с тази опорка на демокрация. Но нека да чуем и Мустафа Хаджи какво все пак каза на тази конференция. Кратък отказ от неговото слово. Скъпи делегати, изминаха 5 години от началото на мандата, който ми дадохте. За мен е чест да застана пред вас и да ви дам отчет за изминалия период, но заедно с това искам да споделя чувството, което ми напомня, че за всяко извършено от нас дело ще даваме отчет пред Аллах Субхана ва Тааля. 5-годишният мандат беше изпълнен с превратности и проблеми. Но те и научиха да бъдем по-силни, по-отговорни и по-активни. Освен това, съпоставяйки този мандат с предишните, ще видим, че сме изминали дълъг път и сме постигнали успехи, които допреди десетилетия бяха само мечта. Разбира се, че мечтата да те целуне Ердоган по челото си е мечта. А това, което е много важно, реално погледнато, се показва като реализирани мечти. И в това няма нищо лошо. Нека да продължи да сънува наяве Мустафа Хаджи, че е представител на българска институция, в която управлява българските мюсюлмани или български граждани с мюсюлманско самосъзнание. И че той не се родее с амбициите на Реджеп Таип Ердоган, който, между другото, едно от основните му неща е възстановяването на Османския халифат. И така, нека да видим как комично завършва цялата конференция, без така някакси прошмулено да дадат мандат на Мустафа Хаджи, да вземе пък и да регистрира тази конференция. Вижте последния смях. Уважаеми делегати, трябва да гласуваме още едно нещо. Трябва да възложим на господин главния мюфтия да заяви за вписване промените, подлежащи за вписване, свързани с взетите на настоящата конференция решения. Нека да гласуваме и чрез гласуване да упълномощим той да вписва решенията на конференцията. Подлагам на гласуване тези, които одобряват, да вдигнат делегатски карти. Против има ли? Въздържали се? Йок. Мисля, че няма да има проблем по това отношение. Гласували, въздържали се? Йок. И ето на така всичките неща на тая конференция се възприемат с пълно единодушие. Всякакви спорове са убити в летаргията, която обзе залата. И ние видяхме, че в тази зала, ако имаше 1031 души, аз пак ще стана мюфтия. Но тъй като там нямаше такива хора, ще си остана обикновен, просто смъртен. Но с това, уважаеми зрители, само исках да направя един кратък разказ на това, което се случи. Странното е, че пеевските медии изоставиха конференцията на Мустафа Хаджи. Едно кратко цитатче за конференцията и каква се е провела, че отново е преизбран Мустафа Хаджи, се появи в БТА. Никоя друга медия не отрази това грандиозно събитие. Между другото, направи впечатление и мюфтийството не се похвали с поздравление от президентството, поне не беше качено на сайта до този момент. Това, което мен ме учуди изключително много, от къв зор комисията по дискриминацията ще поздравява Конгрес на мюсюлманите. Но както и де, от останалите деноминации нямаше поздравителни адреси, но все пак имаше там, се чернееше един свещеник. Но има и нещо друго, което е... Друг път
на други такива помпозни конференции, местните мифтийства на Гърция, на Македония, на Сърбия, на Румъния, Босна и така нататък, изпращаха представители, този път бяха малко по-ограничени. Арабските представителства, посланници също бяха малко ограничени, що ли, но турската посланничка беше на първия ред, редом до Мустафа Хаджи, и, както се казва, обгрижваше конференцията с присъствието си почти през цялото време. И така, освен символа на българския химн, Трибагреника на българската държавност и символиката на химна на Европейския съюз с знамето на Европейския съюз и чалмите на фона на звездите, друга връзка с нашата реалност нямаше.